Така, уважаеми приятели, още една пустотия видях от общината. Унищожиха и една мъничка градинка пред 206 блок. Един от ходовите. От едната страна албицията, от другата страна имаше такова дръвче, като това скъпто, дето аз го имам, и го унищожиха. Съжалявам, господа от общината, обаче няма да ходя да гласувам. Вече официално го заявявам. Защо? Защото унищожавате готовото, после чакате на природата да правила. Ей! Видите, което готовото ни го оценявате, искате на готово пак. Изтравете питаното, варете, гонете дивото. Вашата работа също. Оттъй ще ви покажа снимка да видите простотията им докъде може да стигне. И е крайно време някои хора да обърнат внимание на това нещо и да почнат да вземат мерки. Това е простотия, ама голяма простотия. Значи, извинявай, че ви кажа израза, който какво сте си потърсили, какво се намерите. Накрая няма да има партии в България, няма да има партии по света. Ще се избират само реални истински личности, които ще си носят цялата отговорност с десетилетия напред. И когато сбъркат, направо ще има смътна присъда. Няма да си играят тук с затворчета, ама творчета да има кой да ги поддържа. Направо го елиминират и минаваме нататък. Така че често ще се редуцира от идиоти. Иначе ще стъпчим на едно място и ще се чудим защо не сме еволюирали, защо не сме се модернизирали. Сега тук на една видеокасета дет на мен, когато говорят за рециклиране. Пак самата видеокасета беше хвърлена до контейнерите за обикновени за буклук. Между 209 и 210. Той ли ви рециклирането на вас? Вие дори филмите не гледате, които са важни за природата. Кой да говоря? Говоря, файда няма. Зато и почвам да действам, като спирам да гласувам и както е тръгнало на 2 години пак. Както баща им при да почини 2 години е плащал такса смет и данък сгради, и аз те ще направя. Да общината ще усетили най-накрая да изсветли лампичката, че той нещо, което го правят е пълна простотия. Да унищожавате градинките, после да търсите да възстановявате. Това е. Аз нямам какво да кажа. Той за мен е най-голямата простотия, която може да видя в 21 век. И после ще ми казвате, че аз дадах идеята за градинките, пак сега няма файда. Ами няма файда, защото ето. Общината си противоречи на собствените принципи. И на такава община как да й се вярва? Обяснете ми как да й се вярва. Кой да сложим? Тогава сложете мен за кмет, без да ме избирате. Само за една седмица тези недоразумения ще ги избегна. И лицата, които са ги направили, цял живот ще казвам градинки да правят. Такива хора трябва да правят градинки и да косат. А не някакви дето ги слагате тук, то не разбира кое е цвети, кое не е цвети. Да видя сега тиквата само да посмеят да ме окусат и доматито там, ако не отида при кмета и направо да му забие един и да го питам, ти кмет ли си или лукова глава? Не контролираш нищо, само знаеш заплатата, датата на заплатата е до там. Има неща, които ги мързи даже да ги погледни. Все се оправдава с другите закони. Че нали от една фирма идват законите, така наречената фирма парламент. Нали ние сме работодателите на този парламент. Не знам кой ще бъде кмет, но който стане кмет от есента нататък, наистина си проси да му се заби един, ако е такъв като то сега, дето му казваш нещо и то не чува. Колко пъти им казах? Трябва да не се бутат градинките. Те какво правят? Унищожават градинките. Утре ще направя си на снимка един клип да видите. Око да види, ръка да пипне.